Добро утро, слънчица! Днес ще направим един малък тур в дивата градина. Това специално тук е роза Тузнелда. Секунда мълчание пред нейната красота. Много красива. Розите в дивата градина са вече доста добре оформени. Направили са, започва 4-та година градината и структурата на храстите е направена. Вече са стабилни, стабилизирани са и започват да показват пълните си потенциали, което означава, че една градина изисква време. Но това всички го знаете. Това тук е Монсеньор Морлети, който е много наситено тъмно розов, много красиви аромати. Прави едни такива дълги клони, които, ето вижте, много добре се представя. Доста добре и здрава структура. Тук е един професор, който изненадва с много големите си цветове. Професор Ковнац. Вижте колко е голям цвета. Пъпката започва в оранжев нюанс и завършва в този, ето вижте пъпката колко е оранжева, и завършва в този красиво преливащ се между сьомга, праскова. Много е красив цвета. Доста е голям. Една педия и повече. Тук зад мен е една голяма полска красавица, която още не е отворила цветовете, но храста е много голям. Аз малко посмърчам, ще ме извините днес. Нежни ефирни цветове, роза познанска. Роза рознанска. И да се прехвърлиме на моя абсолютен жълт фаворит. Негово величество. Казвам Негово величество, защото това е Williams Double Yellow, защото е открит в Англия през 1820 година. Една спиносима роза, която също другото именование е Принц Чарлз и е самата прелест. Между другото, по характеристики го дават 1,20 на 1,20, но той тук значително си е покачил размерите. Цветовете са наситени, обилни, не е типично като за дива роза. Показвала съм я и преди, но е наистина вълшебница в жълто. Не изисква никакви грижи. Най-устойчивата, една от най-устойчивите рози, които се намират тук в градината. Ще покажа две красавици в розово. Обустифолия. Вижте я. Нежни, зеленикави листенца. Нежни цветове. Много са готини. Много са готини. Ама много обичам. Обичам пълните рози, обаче вълшебството на отворения цвят е наистина красив. И между другото, пчелите, ако искате да имате една здравословна градина, пчелите обичат точно отворените рози. Те не могат да взимат соковете и нектарите и да опрашват цветята от другите, от силно затворените. Тук кой ме е разцъфнал? Разцъфва или започва да разцъфва Корнелия. Корнелия е мучката, която е една от най-силните и устойчиви мучкати, обаче още не сме отворили. Но искам да покажа Пенелопе, която е наистина една от моите фаворитки. Вижте я. Вижте я само. Погледнете я. Красива. Наистина е красива. Много обичам тези нежни приливания на цветовете между нюанси. Нюансите са естествени, не са като някои силни цветове, строги цветове. Нежни, приливни и ухайни. Нещо друго интересно, което е цъфнало. Още е студено при мен и още не са разцъфтели. Ескаландър
е също нещо, което е интересно. Пак в тази цветова гама на нежните цветове. Съвсем скоро ще избухнат и наистина нямам търпение да видя всичко в цвят. Тук има една бяла, нова зембла, която наистина също е доста интересна. Вижте я. Бяла. Това е роза, нова зембла. Това за сега. Чао! Аз продължавам да си върша работата. На вас ви казвам чудесен розов ден.